И здравейте хора, аз съм Фара и днес ще играем Clash Royale, тук с моя специален гост Голема год. и както виждате, днес ще играем. Днес празнуваме 6 години от първото ни видео. Това е дека и сега ще пуснем на игра. Започваме с много добри карти за начало. Такова е време безработно. Да разкаме. Искам не елитки да ви плаша малко. Ще вижда така много бърден шоколата, а високо. О! Той на вид доста голям демидж, но ние вземе колата. Така да получат победите. Много си мъдър, ама не. Фратомире, спред пърдиш. Файер е. Тихо е, брат. Ще го разваляш, е. Нищо не знам на покана. Как виждате, той се отказа малко, ще има слаб. И това ще е днешното видео. Следен пас след 6 години.